Здравейте отново, вие сте с предаването една година по Радио Фокус и ние сме в годината 2015 с моя гост Боян Дечев от така популярната и любима българска група Джим Моник. Няколко поп-културни момента имам за теб от 2015. Например, излиза филма Fifty Shades of Grey. Филм, който аз до ден днешен не съм гледал, но добре си спомням истерията около него, която се случваше. Излиза мюзикъл Хамилтън, който става тотална сензация на Бродвей. Огромен фен съм на Хамилтън аз. Ами всъщност в Манчестър, където аз живея, сега почнаха вече да го стейджват. Даже отидеш. Късметли. Ами аз знам дали ще отида, но ще имам гости, които идват специално за да го гледат. Така че да, доста популярен мюзикъл. Също приключва сериала Mad Men, един от любимите ми сериали. И на последно място съм сложил смъртта на Джон Сноу в последния епизод на 5-ти сезон на Game of Thrones. Спомним си го. Знам къде бях, когато го гледах и как се почувствах. Един от най-големите клифхенгъри. Може би някои хора биха казали старта на Downfall на Game of Thrones, когато го съживиха в следващия сезон. Може би някои хора виждат това като една голяма слабост. Аз съм изтрил главата си факта, че има там от 6 сезона там Game of Thrones. За мен някой до 5 Това е края. Трябваше да Game of Thrones, защо не си умря с Джон Сноу? Абсолютно. Добре, това е нашата трета категория, която е песен, която ти беше забравил или беше забравил, че е от 2015. Ти си избрал True Affection на Father John Misty. Защо това парче? Ами чисто и просто това парче съм го въртял супер много през 2015, особено просто като се разхождам по града и им беше забита в главата. Като цял целият албум на Father John Misty казва се I Love You Honey Bear и също писан всъщност за жена му и за това колко е влюбен в нея, въпреки че е може би един от най-големите киселяци в Америка. Father John Misty. Но специално това парче е много нетипично за него. Има и такива електронни елементи, една фраза, която се повтаря нон-стоп и много красив текст и въобще мелодия и е много заребяващо за мене. И честно казвам, сега като се присетих за него, почнах да си го слушам пак и надявам се да ми хареса и на слушателите. Father John Misty, истинското му име е Джошуа Тилман. Той има няколко албума под това име, след което се присъединява към една от моите любими фолк групи Fleet Foxes. Точно така. Техен барбанизъм малко във втория им албум и след това започва да издава музика под този псевдоним Father John Misty и тогава реално почна да става и наистина популярен. Аз четох за него, че той е решил да почне да издава музика под този псевдоним, тъй като е бил разочарован с предишната си творчество, а именно, че е било прекалено тъжно. Така че със сигурност малко по-бит, макар че пак винаги има една нотка така и меланхолия в неговата музика, според мен. Какво да кажа? Харесвам меланхолични тъжна музика. Цяло, но това парче не е. Това парче е доста щастливо според мен цяло. Точно така, съгласен съм. От моя гледна точка, аз също избрах едно парче, което със сигурност не е тъжно, е по-скоро доста така динамично, а именно Mona Lisa Smile на Wolf Alice, които тогава излязоха на сцената с този сингъл и като цяло наистина много така бързо оставиха своя отпечатък. Парче, което аз не съм бях позабравил, но тогава беше изключително популярно, особено сред нашите така инди среди. Кефи ли те парчето? Какво ти е отношението с групата? Кефи ме зверски много. В смисъл това ми е една от любимите техника. Цяло смятам, че те са уникална комбинация между просто мелодични женски вокали, грънч, китари и също време имат песни, които нямат нищо общо с това и пак звучат като тях. Така че смятам, че супер стойностна банда. Последният му албум им е фантастичен. Аз го слушам много тази година, между се върнах към него и го преоткрих. Аз също изключително много слушам последния албум Blue Weekend 2021. Невероятен албум. Мисля, че групата като цяло продължава да се развива и да расте и да стават все по-добри, което е рядко да се види в днешно време и със сигурност заслужават. Не са One Hit Wonder определено. Не. Ами добре, слушаме Wolf Alice и Father John Misty.